Dobar večer, gledate novinite na televiziji Černomore. V načelu tu akcentite. Пъстър и весел 1 юни зарадва малките варненчета. С хъшове на Народния театър започва Международният театрален фестивал Варненско лято. Поредният луксозен лайнер пристигна днес във Варна. На 1 юни отбелязваме Международния ден на детето. Във Варна имаше богата програма за празника, концерти, рисунки на асфалт, състезания с тротинетки, демонстрации с животни в зоопарка. Това бяха част от забавленията за децата. Пъстър и весел 1 юни зарадва децата на Варна. Момчета и момичета от детските градини показаха таланти и артистични умения в концерта на амфитеатъра в Морската градина. Организатор на пъстрата проява беше община Варна. Децата предадоха символично своите усмивки и пролетно настроение на присъстващите, като пуснаха в небето пъстри балони. След края на концерта от община Варна поканиха всички участници в програмата на безплатна разходка в зоологическата градина. Там също бяха подготвили интересна програма за деня на детето. Елените, птиците и маймунките бяха провокирани да търсят скрита храна. В природата животните не получават храната си даром, нарязана на порции и поднесена. Искахме да провокираме нашите обитатели, макар за ден, да живеят по естествения за вида им начин, каза за Черноморе директорът на зоологическата градина Иванка Стоянова. Елените трябваше да открият скрити моркови, от които хрупнаха доволно, маймунките пък търсиха любимо свое лакомство – мед с мравки. Птиците също бяха много забавни за децата. Най-много овации събра папагалът Коко. Зоологическата градина организира празник за децата на 1 юни вече 4 години. Децата с голямо желание се включиха в конкурса за рисунка с тебешири. Всеки от участниците изобрази на асфалта в центъра на зоологическата градина любимото си животно. С най-много портрети се здобиха папагалите и пауна. Обичам на хоря зоологическата градина. А кои животни са ти любимите? На мен пауните. Обичам да правя весели неща. А тук весело ли ти? Обичаш ли в зоологическата градина да идваш? Да. Кои са ти любимите животни? Пауните. Кои са ти любимите животни? Кенгурчето. Виждала ли си кенгура? Да. Кое ти е любимото животно? Кон. Конят ти е най-любим. А ще отидеш ли при зайчетата и при морските свинчета? Да. За децата в зоопарка имаше още викторина с награди и голяма торта. Малките посетители останаха най-доволни от предложението да се порадват свободно на зайчета, понита и морски свинчета. От днес започна записването на деца във варненските детски градини. Срокът е до 5 юни, а след изтичането му, ако има приети, но не записани деца, местата им ще се займат от следващите поред резерви. Започна записването на деца във варненските детски градини. Резултатите от класирането са достъпни в електронния регистър за прием в детските заведения на община Варна. Списъците на приетите деца са окачени и на видно място във всяка детска градина. Записването ще продължи до 5 юни. След обявяване на резултатите са останали незаети 371 места. В детските градини Мир и Мечо Пух в район Приморски има свободни съответно 25 и 15 места. В район Одесос има незаети 7 места в Щастливо детство и 35 в Палечко. В район Владислав Варненчик има свободни места в 4 детски градини. В Пламъче 11, в Маргаритка 14, в Българче 4 и в 1 юни 22 места. В район Младост има 6 места в Моряче, 71 в детското градче и 9 в Изворче. В Горска приказка в Аспарухово има 60 места, в Горски кът на Златни пясъци 56, в Зорница в село Звездица местата са 10, в Боров кът в село Каменар 12 и 14 свободни места има в Рамбосилек в село Тополи. За незаетите места родителите ще могат да кандидатстват от началото на юли, но без изискването за район по местоживеене. Интерактивни обучения за родители насочват как бихме могли да предпазим децата си от рисковете, на които са изложени в интернет пространството. Демонстрациите във Варна вече приключиха, но на сайта на проекта са поместени видеоверсиите им, полезни връзки към други подобни проекти, както и горещия телефон за интернет злоупотреби 124. Децата в началния етап на училищното образование стават все по-активни потребители на интернет. Много често родителите им живеят в заблудата, че щом мълчуганът си е вкъщи пред компютъра, а не на улицата, значи той е в безопасност.
Това обаче често е далеч от истината. За да има адекватна реакция и превантивни действия от страна на възрастните, на първо място те трябва да знаят какви са начините да ограничават онлайн свободата на отрочетата си. Основният проблем, с който се сблъскахме, беше това, че съществува една заблуда за родителите, че техните деца са защитени онлайн, ако всичко е наред в тяхното офлайн ежедневие, ако мога така да се изразя. Сблъскахме се по-скоро, нямаше го момента на отричането, нали, това не е така. По-скоро с нагледни примери, които се стараехме да не са чак толкова шокиращи, показахме на родителите пред какво са изправени децата онлайн като заплахи. И вече във втората обучителна лекция показахме конкретни инструменти, с които те могат да се справят с тях. Проектът ще продължи с обучение и през новата учебна година, като ще бъдат засегнати и учителите по информатика. Обмисля се вариант именно те да отделят учебно време, за да разясняват на децата какво не трябва да правят в интернет и какви са рисковете от действията им там. Мъж загина в тежка катастрофа, причинена от пиян шофьор. Инцидентът е станал в неделя около 19.20 на пътя между варненските села Генерал Кантарджиево и Климентово. Управляваният от 30-годишен варненец автомобил е излязъл от пътното платно и се е блъснал в край пътно дърво. От удара на място е починал 32-годишният пътник в колата, който е бил на дясната седалка. Проверката с дрегер е отчела 1,27 промила алкохол на водача. По случая е образувано досъдебно производство. Комисията за енергийно и водно регулиране планира да натовари сметките за ток на бизнеса с над 250 милиона лева. За това сигнализират от дружествата за енергийна независимост. Общественото обсъждане на предложените нови цени ще бъде на 4 юни. До тогава всички заинтересовани страни може да подават възражения и становища. От публикуван на сайта на Енергийната комисия доклад става ясно, че цената задължение към обществото ще се увеличи с 112%. От 18 лева и 93 стотинки на мегаватт час на 40 лева и 21 стотинки. Драстичното увеличение ще се усети най-много от клиентите, които се снабдяват с енергия на свободния пазар. В България това са около 4500 фирми, които работят предимно в производствения сектор и имат сериозна консумация на ток, сигнализират от дружествата за енергийна независимост. Според техни изчисления, увеличението на цената ще доведе до допълнителни разходи за фирмите в размер на над 250 милиона лева на година. От доклада се разбира, че договореното евентуално намаляне на цените по дългосрочните договори с централите от комплекса Марица-Исток ще възлиза на 97 милиона лева на година. Общественото обсъждане на предложението за цени ще бъде на 4 юни, а окончателното решение се очаква в края на месец юли. До тогава всички заинтересовани страни могат да подават възражения и становища. Медицински екипи дежурят на варненските плажове от днес. Това ще продължи до 30 септември, всеки ден без прекъсване от 8 до 18 часа. Това съобщи доктор Иван Иванов, управител на диагностично-консултативния център 1 Света Клементина, който е ангажиран с осигуряването на медицинска помощ на пясъчните ивици. Варненските плажове вече са осигурени с медицински екипи от 1 юни до 30 септември. Те ще бъдат там всеки ден от 8 до 18 часа без прекъсване. Лекарски пунктове са разкрити общо на 35 места, като обхващат всички плажове в курортите Светите Константин и Елена и Златни пясъци, в Кабакум и на всички варненски плажове до квартала Спарухово включително. Подготовката за плажния сезон започна още преди месец, когато бяха сформирани екипът и пунктовете, а линейките оборудвани с консумативи, апаратура и медикаменти. На плажовете ще работят 3 реанимобила и 58 специалисти. 10 лекари и реаниматори, 2 фелдшери, 40 медицински сестри и 6 шофьори. Ангажираните медици са с 3 повече в сравнение с предишния сезон. Оказваната помощ е напълно безплатна. Управителят на общинското предприятие Спорт Варна Николай Костадинов, бивш депутат от ГЕРБ в 41-то народно събрание, поема общинската дирекция Спорт. Новата дирекция е създадена с решение на местния парламент от последното му заседание. Преструктурира се дирекция образование, младежки дейности и спорт. Инициативата за самостоятелна дирекция спорт е на Обществения съвет на спортните клубове. Дирекция образование и младежки дейности продължава да е оглавявана от Лилия Христова. Поредният луксозен лайнер пристигна днес във Варна. На борда му има 461 пътници. Луксозният пътнически кораб Sea Born Odyssey застана рано в понеделник сутринта на морската гара във Варна.
С него пътуват 461 души, за които се грижи 341 членен екипаж. Си Борн Одисей плава под флага на Бахамските острови. Лайнерът е дълъг 198 метра и широк 26. На борда му има 225 луксозни кабини, като най-големите от тях са над 100 квадратни метра и са със собствена веранда. Си Борн Одисей е построен от италианска компания, официално именуван през 2009 година в Венеция. От Варна корабът отплава за Констанца. Във вторник пристига луксозният малък пътнически кораб Variety Voyager. Общо 11 са предварителните заявки за посещение на пътнически кораби във Варненското пристанище през сезона. Очакват се и няколко посещения извън тях. Според капитан Александър Аврамов, ръководител сектор Морска гара и яхт клуб, отзивите на коризните туристи, посетили досега пристанището и града, са отлични. Четиримата задържани за побоя пред пощенския клон в район Владислав Варненчик на 28 май остават в ареста заради тежестта на престъпленията, в което са обвинени. Днес съдът не уважи исканията им да останат под домашен арест или да бъдат пуснати под гаранция. Според внесените от прокуратурата обвинения, четиримата може да получат от 5 до 15 години затвор. Срещу тях има данни и за разпространение на наркотици. Новините от света. Италианският премиер Матео Ренци претърпя удар на местните избори в неделя, след като по данни от първоначалните резултати, кандидатите на лявоцентристката демократическа партия имат преднина само в 4 от 7-те региона. Управляващите получиха по-малко гласове от очакваните във вота за губернатори и областни управители в 7 големи италиански области. Прогнозните резултати дават 22,6% от гласовете на лявоцентристката демократическа партия, следвана от популистското движение 5 звезди, Северната лига и Форца Италия. Така управляващите се представят много по-зле в сравнение с миналогодишните избори за Европейски парламент, на които спечелиха 41% от гласовете на избирателите. Местните избори нямат пряко отражение върху националната политика, но резултатите са сериозно предупреждение за Ренци преди потенциално трудните битки за реформи в парламента през идните месеци. По случай 2 юни, ден на Ботев и на загиналите за национално освобождение, община Варна организира общоградско поклонение. То ще започне в 11.30 пред паметника на Христо Ботев, Морската градина. Съорганизатори на проявата са Военноморските сили и Варненската и Великопреславска митрополия. Постановката «Хъшове» на Народния театър Иван Вазов под режисурата на Александър Морфов поставя началото на 23-то издание на Международния театрален фестивал «Варненско лято». От днес до 11 юни варненци и гости на града ще може да видят 30 български и европейски заглавия. 23-то издание на Международния театрален фестивал «Варненско лято» започва тази вечер. До 11 юни варненци и гости на града ще може да видят най-интересното от българските сцени, както и европейски заглавия. Ще открием фестивала с един спектакъл, който има свой юбилей. Вие си спомните, че 2005 година на фестивала тогава «Варненско лято» беше поканен спектакъла «Хъшове». По същия начин той откри тогава фестивала, имаше много голям успех. Постановката «Хъшове» с режисьор Александър Морфов ще отбележи 10 години на сцена. Ролята на учителя Владиков, в нея играе Валентин Ганев, който обясни защо героят му е с патерици. С патерици е Владиков, защото два дни преди премиерата си чупи кръка актьора и на самата премиера щеше да играе Морфов. Но в последния момент също, пак както обикновено се случва, той каза, абе, Валя, я ти с патериците и така нататък. И от тогава аз си разрязах гипса, след като свалих чупения крак и на всяко представление си слагам този гипс на десния крак и играя с него вече тези 10 години. Организаторите на фестивала споделиха на среща с медиите удоволствието от началото на всяко издание на традиционния фестивал. Все повече и повече разбирам, че това е събитие, което е обречено на успех. Това е събитие, което каквото и да се случи, то ще бъде и така ще има своето присъствие в културния живот на град Варна. Целта ми беше до някъде такава, той ги няма такива някакви крайни експерименти вече у нас, които евентуално пък да степисат публиката, но и да няма такива конвенционални обикновени спектакли. Аз лично се изпълвам
може би поради възрастови вече деформации, с оптимизъм, защото смятам, че можем да говорим за една нова България съвсем спокойно. Можем да говорим за една съвсем друга страна, да се отърсим малко от песимистичните настроения, които са ни обхванали. Организатор на фестивала е Фондация Международен театрален фестивал Варненско лято с съорганизатори Българската асоциация за театър, Община Варна и Министерството на културата. Домакини са Театралния музикално-продуцентски център Варна, Фестивалният и конгресен център, Държавният куклен театър Варна, Градската художествена галерия, Археологическият музей и галерия Графит. Мотото на тази годишното издание е «Уловени силуети». Медийна група «Черно море» и тази година е партньор на фестивала. В утро в нашия град на 2 юни в рубриката «Перспективи» след 8.15 ще ви разкажем за Малайзия, желано убежище за огромен брой бедни мигранти. За делото на Христо Ботев ще говорим с учителите по история Мария Петрова и Росен Панайотов от Хуманитарната гимназия след 8.30. Започна 23-тият Международен театрален фестивал Варненско лято. Наш гост след 9 ще бъде актрисата Гергана Змийчарова. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Благодарим ви, че ни гледате. Следва спорт с Иван Барбов. Спокойна вечер!